Казвам се Киранка Доманова, бивша учителка по география в първа гимназия в Търговище. Завършила съм география, биология и геология в Софийския университет. Първите години започнах работа в окръжен съвет като демограф, защото имам и такава специалност. Но поради семейни причини напуснах окръжния съвет и започнах учителската си професия. 2 години бях в едно основно училище, а от 1985 година бях назначена в първо СОУ. Почнах преподаване на географията от 5 до 9 клас, тогава се изучаваше географията, а след това и до 10. Имам много спомени в това училище. Спомени за това, защото аз самата съм завършила тази гимназия. След това моите двама синове, те завършиха тази гимназия. А в момента 3 от моите 4 внука учат също тук в тази гимназия. И съм горда от това нещо. Спомени имам много, заедно с учениците, които спомени ми носят различни мисли, размисли, и хубави, и лоши спомени, но лошите спомени се забравят, но хубавите спомени никога не се забравят. Спомени, свързани с учебната програма в училище. Децата съм се стремяла да ги приучвам да търсят много източници за нови знания, тъй като в този период, когато аз съм преподавала география, нямаше интернет и единственият източник бяха книгите в градската библиотека. И разбира се, това ми създаваше много голямо удовлетворение, защото като задам задача да се потърси материал за даден обект, всички ученици се справяха отлично и всеки се стараеше да може да предаде това, което е научил на своите съученици. И разбира се, по този начин се обогатяваше и мирогледа на всички до един. Какво трябваше да се знае в училище, особено сега в този момент, когато съвременното общество е толкова напреднало в своето развитие? Учениците трябва да знаят какви са тези световни и европейски организации, в които България участва като Европейския съюз. Откъде е започнал Европейския съюз, създаден още през 1948 година от първите 3 европейски държави – Белгия, Нидерландия и Люксембург. Затова този съюз първоначално се е наричал Бенилюкс. И последователно той се е разширявал, за да достигнат сега 26 държави, в това число и България, от 2007 година. Разбира се, член е България и на НАТО. Това е военно-политическа организация. Това защитава българските граници. Проблем, който самите ученици трябва да научат в самата география, когато се изучават климатичните процеси, особено е наболял сега, като се има предвид какви бедствия настъпват не само в България, и в целия свят. Това е поради неправилното използване на природата от човека и затова природата ни отмъщава. Трябва да пазим чисти въздуха, горите, полята, за да избегнем тези катаклизми, които напоследък ни сполетяха. Може би трябва да обърнем внимание и специално за нашия град на това, че децата наистина трябва да пазят чистотата на града. Но в някои отношение съм разочарована, защото не винаги можеш да видиш чисти улици, чисти детски площадки. Трябва учениците да бъдат приучени в това отношение. В тази връзка проблемите на
на света като цяло са много големи, тъй като затоплянето на климата е вече факт, а това не води никак на добре. И затова трябва много да се замислим и нашите ученици трябва да знаят за тези наболели проблеми, световни и, разбира се, и за нашата страна, и да насочат своето внимание колкото се може повече да помогнат за стабилизиране на природата, да не буде така тази война между хора и природа. Още веднъж искам да изкажа своята радост, че съм била учителка в това училище и да пожелая на всички сегашни и бъдещи ученици да бъдат достойни последователи на братята свети седмочисленици, да докажат, че те наистина са техни истински последователи.